Да, ще се опитам да карам добре. Ще дам всичко от себе си да карам добре. Е, не! Видеото е заснето на тези зверове. G-Rex, Dirtle Trick. Линк в описанието. Знаете колани! Ой-ой-ой! Аре, тази жълтата кола... Добре, какво правите, бе? А, ви... Мазало пълно. Киро, смешни. Спри да ме буташ, бе! Ай, будили сте, бе! Не! Не, бе! Айде! Изтървахме коня. Е! Calculated. Ето, това е VRC. Аз ще се опитам да карам добре. Ще дам всичко от себе си да карам добре. Ха? What? Oh. Okay. Е, не! Много лошо ли са? Ми. Аз трябваше да бъда креативен, те също трябва да бъдат креативни. Да намерят най-прекия път до чекпоинта. Къв тоя камък тука, бе, брат? Е, моля! Моля! Майко мила. Моля, тук е кулкше парчето. It was at this moment that he knew he fucked up. Е! Що? Много... Е, братле! Ти лут ли си? Бате, то бъкшиш какво прави, бе? Пълен мизерабъл. Леле, леле, леле. Е, това нереално. Това не е добре. О, добре. Лаком гъс кръв сере, са казали хората. Са го казали мъдро. Е! О, шит. Е, баси мамата. Е! Този го прескочихме. Трябва да не блъскам знаците. Трябва да не блъскам знаците. И втория много тежък оф-роуд участък. Минимум. Мале, мале, мале.